Говорим сега заедно с съпредседателя на Да, България, част от Демократична България, Ивайло Мирчев, по тези и още много теми. Здравейте и добре дошли в седмицата на Дарик. Благодаря за поканата. Господин Мирчев, благодарим ви, че приехте нашата покана по много голям набор от теми в последните дни. Да започнем с това. Колко сериозна е процедурата, която може да се започне срещу България по свръхдефицит? Процедурата е сериозна. Тя е имиджова, има и така обективни измерения, т.е. по-високи лихви, по-висока цена, която ние ще платим и естествено усещането, че ще бъдем първата страна, в която в първата година от еврозоната влиза в такава процедура. И не е хубаво да казваме, ние казахме ли ви, само че ние го казахме. Още когато се обсъждаше бюджет 2025, ясно заявихме, че в този стил, когато някой прогнозира, че приходите ще нараснат с 30%, защото трябва да се захранят фирмите около ГЕРБ и ДПС, и това са нереалистични приходи, това не е правилно и единственият вариант ще бъде България да има по-голям дефицит. От друга страна обаче трябва да кажем, че и страховете, които опитват да налагат, и заключенията, че видите ли, ние заради еврозоната сме в свръхдефицит и сме така под наблюдението на Европейската комисия, те също не са верни. Защото България беше приета в еврозоната на 8 юли 2025, ако не се лъжа за точната дата, след доклада за изпълнението на бюджета от 2024 година. И тогава нямаше свръхдефицит. Тогава България беше с 3% бюджетен дефицит. Между другото, първата страна, приета в еврозоната от доста пъти, в която всички критерии отговаряха. Тоест, бяхме в рамките на всички критерии. При това Хърватия не отговаряше, беше направен компромис за Хърватия. За България компромис не е правен. Казано по друг начин, всичко до правителството Желязков си вървеше както трябва. Тогава, когато дойде на власт правителство Желязков, Пеевски и Борисов трябваше да си захранят мрежите от фирми. Имаше там едни компенсации, имаше едни пътни строежи, имаше пари, които изтичаха къде ли не. И за да се случи това нещо, имаше 1 милиарди, ако си спомняте, гласувани в Българската банка за развитие, които бяха прехвърлени. Имаше серия от стъпки, с които тези мрежи от фирми да бъдат захранени, в резултат на което от някъде тези пари трябваше да дойдат. Няма откъде да дойдат всичките тези пари. Още тогава ние излязохме и казахме, не го правете това. Първо, защото ще станем като Румъния накрая, с Фредел, в дълга спирала, с хронични бюджетни дефицити. Приложете нашите десни мерки. 30 на мерки ние бяхме описали, бяхме ги предоставили. Тези десни реформаторски мерки никой не ги взе предвид, защото знаеха, че управлението ми е нестабилно, не искаха с нито една от нито с МВР, нито с армията, нито с държавната администрация да имат определени сблъсъци на тема заплащане, в резултат на което се случиха безумия. От сорта на това, че службите получиха 50-70% увеличение на възнагражденията. Нещо, което никой друг не беше получил. Ние и срещу това бяхме против. И никой ни чу. Единственото, което ние подкрепихме, увеличението на заплати в Министерството на отбраната, което беше нещо логично. В МВР нулева реформа. И в момента в МВР има и 500 души, които се занимават с почивно дело. Само с това. Извън пенсионерите, извън всичките тези реформи, които ние сме предлагали на всички нива. Но има едни 500 човека, които, това е половин батальон, армейски, които 500 души се занимават с почивните станции на МВР. Те само за това отговарят. Сега се представете за каква безумна структура става дума и за колко излишни длъжностни и позиции, които могат да бъдат спестени и да бъдат предоставени по-добри условия на останалите хора в МВР. Защото аз знам, там се делят на такива, които работят съвестно, гледат си работата и такива, които просто са на определена позиция, взимат се там едни пари. Предложението ни пенсионерите да бъдат поетапно освободени в МВР не се прие. Предложението ни за излишните бройки в държавната администрация не се прие. Пакета ни за дигитализация на държавната администрация не се прие. Пакета ни за оптимизиране на държавната администрация също не се прие. Това е цялостна политика. Ние не искаме си слагаме значката, видяхте ли, ние го предложихме и дайте сега да бием тъпана. Просто да приемат идеите. Ако бяха приели идеите, тези неща щяха са по различен начин. Сега обаче слушах вчера премиера Радев.
Какво означава възможни са санкции? Какво може да се задава за страната ни? Сега, Румъния е в такава процедура от 2020 година. И все още не е имала никакви санкции. Има ли разлика, че Румъния не е част от еврозоната? Има разлика. Въпросът е, че конкретно в санкциите въобще не е това темата, защото те ще бъдат в определен размер, това ще се реши от Съвета на Европа, т.е. от страните членки, но не бива това да бъде темата. Темата е съвсем друга. Ние в България правим ли реформи, правим ли бюджет, който да дърпа страната напред, или продължаваме в стария стил, просто да огаждаме, да не реформираме болните сектори, да се съобразяваме с всеки, който каже не, за мен е повече, защото има изключително порочни неща. Минималната заплата и нейното обвързване беше огромна грешка. Единствено от Демократична България тогава не подкрепихме това решение. И аз съм притеснен, защото слушах много внимателно премиера Радев, който нарисува тази апокалиптична картина. Но трябва да бъдем реалисти. Тя не е толкова апокалиптична. Да, проблем има. Да, това, което предното управление направи, е порочно и лошо за страната. Обаче тази година ние имаме 20% ръст на приходите от данъци. Само с тези 20% и с малко стягане по реформите, които ние вече сме предложили. Дори не искаме под някаква така форма това да се казва, ето Демократична България го даде този десен пакет. Нека просто да ги приложат. И ако те ги приложат, ние тази година можем спокойно да влезем в 3% дефицит. За следващата да имаме 2,5, а в 4 годишната рамка да се направи всичко възможно България да има балансиран бюджет. Стига в Министерски съвет да има разум, да има хора, които наистина целят това, защото до момента ние първо виждаме едни големи заявки за реформи, после виждаме оттегляне от тези реформи и след това вайкане, а обаче, знаете ли, то е много лошо. Лошо е, има много тежки практики, наследени от предното управление. Аз ще дам само един пример. Дори за пушването на дупките в здравеопазването сега. Само това може, и ние сме дали решения за част от тях как да се случи, може да изиграе много позитивна роля. Отделно е това, че държавните служители трябва да се осигуряват, отделно са реформите, дигитализацията, СМС-те, например, в тогава, когато някой е хоспитализиран. Те са много мерки, които ние вече сме ги предоставили. Обаче сега да се върнем на здравеопазването. Вземете как се случваха нещата до сега. В здравеопазването между 3-4 бизнес клана се разпределяха основните порции. Ще има ли реформа? Защото това правителство дойде с голямата заявка за реформа, за битка с корупционния модел, за битка с порочните практики. В здравеопазването са ясни хората, които стоят на тапата, на тръбата с парите. Кои са хората? Те са свързани основно с ГЕРБ, много по-малко с ДПС и са по-скоро бизнес играчи. Преди това и с Има такъв народ. Ако сега определени властови инструменти останат в тях, това ще бъде ясен знак, че реформа в здравеопазването не може да се очаква. Тоест, вместо предварителната заявка за тежки реформи, структурни, които да се извършат, просто ще има смяна на караула, ще бъдат сменени хората и лицата, но обаче отдолу ще продължат да се правят същите неща. И това ще бъде силна индикация. Тоест, аз мисля, че още в рамките на следващите 10 дни ние ще видим има ли в здравеопазването, дам го като пример, само че също важи за пътно-строителния сектор, в Министерството на околната среда, навсякъде. Ние много бързо ще разберем има ли промяна или няма. Тоест, тези заявки, те са до едно време. От към заявки това управление се справя много добре. То казва, да, ние ще променим първо това, второ това, трето това, до тук добре. Само, че дори по отношение на бюджета, ние видяхме първоначалните заявки доста ясни, след което веднага се дръпна ръчната и се казваме, не, то всъщност няма да има оптимизиране, ами не, то няма да има закриване и пак стигнахме до това, че сме над 3% бюджетен дефицит. Ами не е така. С едно добро управление може да се влезе в тези 3%. Когато имаш 20% ръст на приходите от данъци, това е отговор, защото преди това предната година бяха 12% ръст на приходите от данъци. Ясно е защо сега са по-големи, от по-високите цени на горивата основно. Така че правителството просто трябва да се стегне, да си свърши работата и да отговори адекватно на притесненията на опозицията, т.е. на нашите притеснения, че всъщност
Фасадно нещо уж се сменя, но отдолу хората, които дърпат конците, остават същите и за това следващия път, ако ме поканите в вашето предаване, пак може да се върнем на темата здравеопазване и ще мога с малко повече конкретика да дам аргументи. Ще продължим разговора по много национални теми, но преди това друг важен външнополитически акцент от седмицата. През последните дни станахме свидетели на немалко визити на премиера Румен Радев, включително една в Париж при френския президент Емануел Макрон. После помощта за Украйна, първо сигурността и стандарта на българите, каза премиерът Радев. Прав ли е? Прав е. Прав е, само че по отношение на Украйна има една така легенда. Това е малко като легендата, че еврозоната вдигнала цените в България. Между другото, една скоба, ако видите данните по месеци, януари и февруари, включително и март, годишната инфлация беше 2,8%. Тоест, еврозоната няма роля за вдигането на цените. Вдигането на цените едната причина е слабите регулатори, другата причина е това, което се случва в момента в Иран, но не е еврозоната. По отношение на това, което премиера Радев казва, първо българите, точно така. И това правят украинците всъщност. Защото от 2022 година, откакто е започнала войната, България в финансов план не е помагала на Украйна. И стоя за думите си. Ние сме изпратили някаква хуманитарна помощ, малко лекарство, одеяла, нещо подобно за няколко милиона. Ако някой е помагал тук, това е Украйна, която е внесла от България оръжие, боеприпаси за около 6,5 милиарда евро. 6,5 милиарда евро. Това е един от най-големите външно-търговски партньори в момента на България. Отделно са купуване лекарства. Отделно имаше един момент 22-23 година, когато основната част от горивото в Украйна се купуваше от българската рафинерия, което също е приходи за българската държава. Представете си ги тези 6,5 милиарда евро, украинците са ги инвестирали в българската икономика. Ако някой тук мисли за България, се оказва, че това е украинската държава, която купува наши продукти. Наши продукти, които безспорно са с добро качество. Следващата част от легендата е, че България подарява от складовете на българската армия въоръжение, боеприпаси. Това също не е вярно. Всичко, което България предоставила на Украйна, най-голямата част, между другото, са едни над 100 бронетранспортьора, беше заплатено по европейския механизъм. Тоест, ние намерихме складовете едни 40-50 годишни бронетранспортьори, изпратихме ги в Украйна, за което получихме стотици милиони. Тези бронетранспортьори никога, те бяха ръждясали, те никога нямаше да бъдат използвани. Украинците си ги модернизираха, но за това България от европейския механизъм получи стотици милиони, които влязаха в бюджета и това са факти, които много лесно могат да бъдат проследени. Не е добре да се спекулира с тези неща. Да, в момента се използват по всякаква линия да се разделя обществото, да се насаждат някакво отношение към Украйна, само че реалността е, че Украйна инвестира в България. И то милиарди евро в българската икономика, в българските оръжейни заводи и не само в българските оръжейни заводи. А от складовете на армията ние не сме дали нещо, което е някакво модерно въоръжение. Всичко е 40, 50, 60 годишно и сме го предоставили, срещу което ние сме получили, отново казвам, заплащане и то доста добро заплащане. Затова тази легенда трябва да се остави настрани. Министър-председателя Радев подчерта, че би се радвал Европа най-сетне да започне преговори с Русия. Как биха изглеждали такива преговори? Ние сме в ситуация, в която Украйна преговаря с Русия. И то по доста успешен начин. Крайно време е да разберем, колкото и да гледаме социология и да виждаме, че голяма част от българите много си харесват Русия, много си харесват Путин. Обаче реалностите са следните. Русия е агресора и Русия нападна Украйна. И до тук с реалностите. Фактите са, че вече 5-та година Русия няма почти никакъв напредък в Украйна, не само това, последното 3 месеца губи територии там. Технологично доста по-малката Украйна в момента започва да настига и дори да изпреварва във военно отношение Русия.
Има друга легенда, че на Украйна едва ли не целият Запад стоял зад нея. Тя много бързо беше разрушена с началото на войната в Иран, когато стана ясно, че там за 10 на дни са използвани повече ракети за Patriot, отколкото в Украйна за над 4 години. И до тук и с тази легенда. България трябва да е в А група в Европа, което означава, че ние не можем да поемаме ролята на Фицо, не можем да се правим на Орбан. Не можем да бъдем в различна група от тази на водещите страни, които водят Европа напред. И ако на някой това му струва невъзможно, когато страната е в еврозоната и в Шенген, и в Европейския съюз, и в НАТО, трябва да е ясно следното. Бъдещето е на две групи страни. Такива, които без много излишни приказки гледат напред прогресивно, като прогресивна България, прогресивно в Европа, и такива, които в ролята на словашкия Фицо ще се ослушват, ще гледат един интерес, пък друг интерес, ще се съобразяват много с някакво вътрешно мнение. Интереса на България е да гледа на Запад. И ние сме и в парламента, и като опозиция, това ще бъде една от ролите ни. Да правим така, че българското правителство, че това управление да не прави компромис с националните интереси на страната. Защото когато не подпишем за трибунала за Тръмп, това е лош знак. За трибунала за Путин. Това е лош знак. Когато използваме аргумент, че той не се е бил предал и държавата не била победена, това също е лош знак. Няма да изпадам в подробности, защото това не отговаря на истината. Когато в ООН ние подпишем срещу руската агресия, срещу определен акт на руската армия, но не го обявим в България, това вече е определен тип лицемерие. Защото трябва да можем това, което казваме на нашите външни партньори, да можем да го казваме в България. Дори тогава, когато то е по-тежко. В противен случай се получава така. Излизаме навън, говорим едно на Макрон и на Мерц, връщаме се в България и казваме Путин е велик, Русия е велика, пък украинците са нацисти. Защото те приказките са в тази посока. Реалностите са други. Има една страна, която е нападната. Агресора е ясен в случая. Този агресор се провали. Той вече се провали. Икономиката му се проваля. Нашата работа като страна е да си гледаме български национален интерес. Български национален интерес в момента съвпада изцяло с европейския национален интерес. С европейски интерес. Европейски интерес, Европа подпомага Украйна. И бъдещето на Украйна е в Европа. Това в момента е най-мощната армия в Европейския съюз. Очевидно способна сама да защити Европа от руската агресия. Нещо, което мисля, че вече никой не си прави някакви илюзии. И България трябва да има отговорна роля тук. В тази връзка, знаете ли кое е най-умното, което ние можем да направим? Като технологична нация, като хора, които имаме добри IT компании, да направим съвместни предприятия с Украйна и да започнем да произвеждаме високи технологии, дронове, защото украинците вече са номер едно в тези технологии. Вие знаете, в Иран американците ги помолиха да дойдат, отидоха украински експерти с дроновете да защитават страните от Близкия изток от иранските шахеди. Ние това трябва да направим. Очевидно тези хора в рамките на тези 4 години, освен че отбраняват добре страната си, се развиха технологично много добре. Хайде заедно с тях сега да направим нещо полезно за нашата страна. И България да започне да произвежда дронове. България да започне да се развива технологично добре. Да подпомогнем българската армия, защото армията ни в момента, знаете ли, ако влезе дрон, както беше влязъл в Румъния, армията в общи линии трябва да пита РВД, къде е дрона. Защото армията в голям процент от случаите не може дори да засече този дрон. Ние сме в това състояние. И е хубаво, и виждам, че сега посоката и на Радев, и на военния министър е в това за армията поне да бъдат свършени правилните неща. Дайте да произвеждаме българо-украински дронове в България и да видите колко хубави неща могат да се случат, вместо да обясняваме колко велика е Русия, която за последните 6 месеца е напреднала с 4,3 квадратни километра в Украйна. Ако САЩ не премахне визите за България, ние пък няма да държим американските самолети цистерни на нашето летище. А Радев така ли опитва да преговаря с щатите и това крие ли рискове?
Всеки запознат с процедурата за това да не бъдат махнати визите, знае, че трябва да паднат под 3% отказите за американски визи. Не става това с един телефонен разговор. Не става ли, нали? Тръмп обича изкуството на сделките. Все пак има определени стъпки, които трябва да бъдат изпълнени. Можеше, например, в този телефонен разговор да се поиска международния център, който е военният център на НАТО за наблюдение, който е във Варна, все пак да бъде сертифициран от Турция, да започне работа. Ето това е нещо, което е обозримо, което е важно за страната ни, което ни поставя на карта, което повишава сигурността не просто на източния фланг на НАТО, а и сигурността на България. Това е нещо обозримо, което можеше да се договори. И тук е добре, че все пак вече има управление, което опитва да договаря някакви реални неща в национален интерес. Защото, да се спомня, предишното се интересуваше само как да махне Магнитски от Пеевски. И нямаше никакво значение. И всяки подобни разговори, нещо, което може да бъде направено за България. Това с визите очевидно е нереалистично. Нормално беше да се поиска нещо, което е по-реалистично и беше по-добре. По отношение на самолетите, очевидно, щом ще останат до края на юни, Министерски съвет се е съгласил те да останат и те не са си тръгнали. Министерският съвет се е съгласил за самолетите до края на юни. Имаш очаквания и до много по-късен етап от време да стоят. Това какво означава? Спекулативно ли е да говорим за евентуална промяна на геополитическата ориентация на България, ако щатите се ядосат на това наше решение и кажат, добре, ако това е вашето отношение, ние пък ще направим нещо друго, което пък ще ни постави пред въпроса на изток или на запад да гледаме. Дали сделка с Русия няма да бъде почти неизбежна при други стечения на обстоятелствата. Колко спекулативно е да се говори това. Виждам такива прочети в последните дни. Съвременната геополитическа ситуация е такава, че нищо не е невъзможно вече. Ние сме виждали всичко и видяхте Путин онзи ден отиде да заплаши Армения, че ако си мисли да се присъединява към Европейския съюз, ще изпре газа, ще изпре петрола, ще се случат лоши неща и ще стане като Украйна. Той горе-долу това им каза. Което дори не е дипломатически език. Това е изключително грубо отношение. България в това отношение в последните години се е държала изключително премерено, разумно и това нещо трябва да продължи. Отново обаче казвам, ние трябва да си гледаме българския национален интерес. Дали ще става дума за самолети, дали ще става дума за разполагане на военни по източния фланг на НАТО. Ние трябва да си гледаме нашия национален интерес, който в момента съвпада с европейския. Става дума за дерогацията за Лукойл. Само, че когато там е по-сложно, защото бизнес интерес има американски компании намесени, не мисля, че това може да пострада. Но важният поглед тук е, да, САЩ са ни съюзник в НАТО и да, ние трябва с тях да имаме доста нормални отношения. Обаче, тогава, когато понякога има искания, има натиск, който не отговаря точно на българския национален интерес, ние трябва да се запитаме ние какви политици, каква държава сме. В това отношение Европа резонира напълно в ритъма на България на този етап. И ние трябва да гледаме Европа. И да имаме нормални взаимоотношения с САЩ. Тук има един много интересен пример и по отношение на 7-8 блок на АЕЦ Козлодуй. Ясно е желанието на американската страна този проект да се реализира. Но все още никой не казва в България. Аджеба, колко ще струват 7-8 блок? Колко българският данъкоплатец ще трябва да плати? Ако си спомняте, имаше едни идеи да дойде гръцки инвеститор, който да вземе инвестицията в единия блок, така да не излезе по-евтино. Няма гръцки инвеститор вече. Технологиите се развиват много бързо. България преди една година нямаше батерии. В момента има батерии, с които за няколко часа могат да захранят цялата страна. Това се развива с огромни темпове. Солари, вятър и така нататък. Обаче проекта с 7-8 блок той продължава да стои. Но никой все още не казва, дори приблизително, колко ще струва. И започва спекулации. Например, част от спекулациите са, че в крайна сметка 2030 и някоя си година, когато бъдат готови, ние общо за двата блока ще платим около 40 милиарда евро.
40 милиарда евро. Готова ли е България? Тук трябва да има честен разговор. Ето това е американската страна. Принципно има смисъл от ядрена енергетика. Да, съвременната икономика изисква и трябва да се направят тези стъпки. Само че в крайна сметка българския данъкоплатец, ние всички ще трябва да платим сметката. И трябва да сме честни на хората да кажем всъщност колко ще струва това. Има ли икономически смисъл от неговата реализация? Има ли начин ние по друг начин да постигнем същия ефект или няма? И това е ролята на политиците, които гледат националния интерес на страната и го съблюдават. Тогава те застават пред хората и казват: това е правилно, това не е правилно. И казват: да, ще оставим американските цистерни в България, но срещу това България ще получи първо, второ, трето. Пак казвам, преди беше обратното. Пеевски получаваше Магнитски. Връщаме се у нас, плавен преход с водещата тема тази седмица, която за някои формации се разглежда по външнополитическа нишка. Важно ли е, че украинец стои в основата на незаконното строителство край Варна? Дали украинец или не украинец, според мен не е толкова важно. По-важното е, че очевидно става дума за нездрави корпоративни интереси. И става, тъй като са намесени службите. Този проблем не е... Сега, той има една такава особеност, той е много прилича на Петрохан. Взима се нещо, по което може да бъде ударена една конкретна общност и се обяснява как това е най-големия проблем на държавата. Всъщност става дума за чисти бизнес интереси, в които въпросният украинец е в доклад на ДАНС, очевидно, и той трябва да бъде екстрадиран. Деню Денев, който беше тогава изпълняващ функциите шеф на ДАНС, в рамките на 3 дни си променя мнението и му отменя екстрадицията. И тук голям въпрос е: кой се обадил на Деню Денев, който по същото време се среща редовно с Пеевски? Няма как да са се сменили обстоятелствата. Смятате, че телефонно обаждане е намесено в историята? Може и да е среща, може да е телефонно обаждане, но фактите са, че по това време Деню Денев има редовни срещи с Пеевски. Аз лично съм го питал на изслушване вътрешна комисия, когато той искаше да става шеф на ДАНС, и на този въпрос той не ми отговори. Какво общо има Пеевски с незаконното строителство край Варна? Защото очевидно единственият човек, който може да дава разпореждане на шефа на ДАНС, е Делян Пеевски. Заедно с Бойко Борисов, естествено. Тук те трябва да дадат отговори. Сега тук връзката обаче е отпреди това, защото тези въпросни удостоверения за търпимост, те са давани от администрацията, те са от лятото на 2023 година, когато Варна се управлява от ГЕРБ. Такива са фактите. И всичко това трябва да бъде установено. Огромният проблем в България е, че институциите не работят. Практически няма институция, която да работи. Като започнем от службите и минем през прокуратурата, не бих казал, че и общината е работила в някакъв много добър ритъм. Разбрах, че кмета Коцев е уволнил няколко души късно с нощи, което е добра стъпка. Защото сега няма да тръгна да защитавам кмета, обаче тези 100 къщи са в някаква голяма от Варна. Не може той да е в постоянен ритъм да знае какво случва във всяка една горичка. Но очевидно имало достатъчно сигнали във времето, включително в парламента, включително ние от трибуна сме питали за този въпросен украинец. Защото имаше всички индикации там за проблем. Той е разследван самата Украйна. Т.е. той дали украинец, или руснак, или румънец, няма никакво значение. Самата му родина го разследва за финансови злоупотреби. И очевидно, без да съм сигурен, но най-вероятно е става дума за пране на пари. Друга е темата, защо, например, този доклад, който е стигнал на ДАНС, въпросният доклад, който е стигнал до премиера, до президента и до председателя на Народното събрание, не е стигнал до народните представители. Обикновено председателя на Народното събрание, когато пристигне такъв тип доклад, който е важен за националната сигурност, в секретно деловодство председателя на Народното събрание разписва, всеки един от народните представители може да се запознае с него, защото така не е работата. И на базата на този доклад ние да предприемем определени действия, например да зададем въпроси към министри, да направим изслушване в Народното събрание, след което да бъде взето някакво решение, след като подобен човек е заплаха за националната сигурност. Станало сега. От тук нататък институциите трябва да започнат да работят, да установят всички, които имат отношение към това нещо. Очевидно е, че става дума и се стига до политическите върхове. Тук не трябва да има никакво съмнение. И не е темата за тези 100 къщи. Темата е за това как този човек и бизнес кръгове около него са взаимодействали с висши български политици.
кой с кого се е срещал, кой на кого се е обадил, кой какво е направил, свидетелство ли е този човек срещу кмета Коцев във Варна. Принуждаван ли е, това е голем въпрос, принуждаван ли е той от служители на КПК да свидетелства и да дава показания? Това също трябва да се установи. Доста въпроси, които чакат своите отговори. Едно е ясно, институциите не работят. Между другото, това е една от големите задачи пред този парламент. Не само пред тези 131 души от Прогресивна България, пред всички. Избора на нов Висш съдебен съвет. Реформа истинска на институциите. Нещо, което до момента, извън предварителните заявки, не виждаме особени стъпки в посока това да се случва. Господин Мирчев, вие познавате много добре, меко казано, либерално-демократичната общност у нас, включително концентрирана в столицата. Това е една голяма част от избирателите на Продължаваме промяната и Демократична България. И говорейки за това, мисля, че буквално не е преувеличено, ако твърдя, че има много софиянци готови да протестират за едно храстче в Южния парк. А във Варна как така са си затваряли очите толкова хора и структури за 104 сгради, извинявайте, в гора. И не мога да кажа, че някой се затваря очите. Така или иначе времената там бяха доста турбулентни, от гледна точка на това, че кмета беше 6 месеца в ареста. Имаше протести по други поводи, включително протести по посока неговия арест. Няма и преди ареста, ако в София някой тръгне да копае в каквато и да е гора, нали си представяте, това ще е национална тема веднага с много репортери, които ще бъдат строени от граждански активисти, от политици. Ами, да ви кажа, в София има обратните примери. Например, имението на Вълка, ако се спомняте до язовир Искър, никой не беше разбрал, че го има, нали така? Докато то не беше съборено от кмета Терзиев, години по-късно то с големи мъки. Всъщност в прокуратурата имало жалби и тук е ясно, че и съветници и депутати от Възраждане са действали там в тази посока. Ние от трибуната също сме питали за този украинец, за връзките му с мафията, за негови контакти, които така би трябвало да са били наблюдавани от българското контрразузнаване. И не сме получали тези отговори. И се стига в един момент до този етап. Но пак казвам, всичко е заради това, че институциите в България не работят. Ако институциите работиха, какво означава той да си направи гора с 100 къщи, да има охрана и охраната да не пускала органите да проверяват? То, между другото, има сходна ситуация в центъра на София с Капитолия в Борисовата градина. В Борисовата градина все още има голяма автокъща. Голяма автокъща. Тази автокъща, тя е там 20-30 години. Колко кметове, колко администрации се опитват, тук пак опитват, те им сложиха прегради. Те обжалват в единия съд, във втория съд, в третия съд. Варненска ситуация не се различава чак толкова много. Използват се добри адвокати, започва се на всички нива. Очевидно, неработещите институции правят така, че всичкото това нещо да се протаква, връзват ръцете на община, на администрация и се стига до ето такива неща. И сега основният въпрос, хората се питат, тези къщи ще ги събаряме или няма ги събаряме? А трябва ли да ги събаряме? Регионалният министър каза, всяко незаконно строителство трябва да бъде разрушено. Ами такъв е закона. Такъв е закона. От друга страна, има толкова хора, които имат нужда от нещо подобно. Има и приемни семейства, има... Говори си за дом за възрастни хора, за детска градина, за много предназначения, ако държавата вземе тези имоти. Но пък те са на незаконно място. Министър е прав, че ако трябва да се спазва закона, те трябва да бъдат разрушени, ако трябва да се спазва закона. А закона трябва да се спазва. Казус без прецедент, като че ли за България в последните много години по своя мащаб. По своя мащаб, да, има и други подобни на хотели по Черноморието, огромни хотели, които по същия начин стоят като бетонови паметници и 20 години няма кой да ги разруши. Но това трябва да сложи край. И този край, между другото, наистина, без да дам универсална рецепта, но той е сравнително лесен. Избор на нов Висш съдебен съвет. Идва ли този край? Това в по-голяма степен зависи от управляващите. Ние това, което сме заявили и с нашия ангажимент, закон за съдебната власт,
принципите, по които трябва да се избира нов Висш съдебен съвет. Ясно е какво трябва да се случи и с главния прокурор и с всички съдебната система на тези места, тези хора, които опоручаваха въобще съдебната система в продължение на много години. Така че на ход са те. Ние ще се държим зряло, доста адекватно, но ще изискваме доста високи стандарти от новите членове на Висшия съдебен съвет. Каква е ролята на опозицията в този толкова ключов момент за страната, в който най-накрая можем да кажем край на далаверите, на корупцията, на мафиотските изпълнения и истинско ново начало, не свързано с ДПС ново начало? И нашата роля е да направим така, че това наистина да се случи. Защото, пак се връщам, до момента ние виждаме само заявки. Нито една ясна стъпка в посока това да се случи. Махнаха охраната на Борисов и Пеевски. Това е безспорно. Хванаха прокурорския син. Така е, Кандев хвана прокурорския син, дано не възприемаме това, че някой е хванал прокурорския син, като индикатор, че държавата се оправя и върви в по-добра посока. Заведоха на разпит кмета на Кърджали, Ерол Мюмюн. Разследва се за обществена поръчка около 5 милиона лева. Това, между другото, е интересен подход, той да бъде заведен на разпит по този начин. Няма да влизам в детайлите как е можело да стане, дали е можело той да си отиде в полицията. Това дори не е толкова важно. Индикацията обаче е важна. Защото е ясно, че в момента Пеевски и в някаква степен Борисов са подложили лапички на Радев и казват: ето ти нашите депутати, ползвай ги както прецениш, само нас не ни закачай. Кмета на Кърджали е доста символна фигура. Той, както и Ревански, тук става дума за хора, през които минават сериозни обществени поръчки, сериозни, както каза един говорител тези дни, рамките на очилата на този човек са му 60 хиляди. Оттам нататък започва целият разговор. Тоест, ние схемата, по която този модел работеше, сме показвали много пъти. Говорили сме за нея, никога не сме имали достатъчно народни представители, за да можем да реализираме нашите планове. Но сега това е първа добра индикация, истинска, че този модел наистина може да бъде унищожен. Само че това е на повърхността. Това не е реално действие. Това, че кмета на Кърджали е бил извикан и е бил разпитан, не означава абсолютно нищо. Трябва да се стигне до присъди, трябва да се стигне до разкриване на цялата истина. Тези хора трябва да започнат и да говорят. Защото не трябва да имате съмнение. Ревански и кмета на Кърджали, някой им се обажда и ми казал коя поръчка трябва да бъде спечелена, коя поръчка да не бъде спечелена. Защо казвам, с риск да звуча като крислива опозиция, но защо казваме, че заявките са малко повече от реалните действия? Ние предложихме нещо много просто. Комисия за доходите на Пеевски. Говорилния, казаха управляващите. Да, само че не е така. Защото и ние им давахме доста примери, в които такива комисии са вършили работа. Една от тези комисии, между другото, беше Боташ. Няма се връщам да ги изброявам всичките. И Джермкорп, и за Мартин Нотариуса. Ако тази комисия беше направена, тя вече към днешна дата ще изляза с заключение. Защо? Защото ние от едната страна поглеждаме търговски регистър и фирмите, в които Пеевски има дял. И това, което те са изплатили като дивиденд към него. И от другата страна имаме друг документ, който е от КПКОНПИ, в който документ Пеевски казва какви са му приходите от дивиденд. Разминаването около 100 милиона лева. Когато има такова разминаване, има два документа, вие знаете, в рамките на 3 минути се прави извода, че трябва да се види откъде идват тези 100 милиона лева. Дават му се 2 седмици на Пеевски да обясни. Той ще бъде разпитан в комисията, да обясни откъде идва това разминаване. Той няма как да го обясни, защото тези пари няма как да са от продажбата на стария му червен Опел, който той имал. Става дума за стотици милиони. И тогава вече всичко това се предава на прокуратурата и се започва реална работа. Ние вече можехме да сме този сигнал, той да е завършен и да е предаден на прокуратурата. Само че управляващите не искаха такава комисия да има. Затова казвам, че между приказките и реалните действия има определени стъпки. Тогава, когато става дума за нещо толкова просто, за два документа, които могат да бъдат, и те са публични документи. Един е в търговския регистър, в документите, които
във всяка деловодна система, между другото, ги има тези документи, които фирмите на Пеевски са дали, и другия на сайта на всеки депутат си казва доходите, имотите, движимо, недвижимо имущество и така нататък. Това са просто сравнение на два документа. Те отказаха това да го има. С аргумента щяло се губи време на Народното събрание. Никакво време не се губи на Народното събрание, защото тези комисии заседават извън пленарните заседания. В момента 2/3 от депутатите са на работа по 2-3 часа на ден, защото не работят, все още не са избрани комисиите. Ако тази комисия беше избрана, тогава, когато поискахме преди 10 на дни, тя вече щеше да е приключила всичките си заседания, щеше да излязва с изводите и сигнала щеше да бъде даден на прокуратурата, отделно обществото щеше да бъде запознато с това. Ето това е една от причините аз да изпитвам известни съмнения за това дали предварителните заявки на това управление ще могат да произведат този резултат, който всички искаме, и този резултат, за който хората излязоха на протеста. Защото 130-140 хиляди души на 10 декември в София и стотици хиляди в цялата страна, те искаха край на този модел. Тогава повода беше бюджета, но на хората им беше писнало да ги крадат. Хората искаха този модел от България се разкара. И Радев получи огромно доверие, обаче това огромно доверие е огромен ангажимент, за да може да бъде свършена тази работа. Антикорупционната комисия бе възкресена само за да получим милиони по плана за възстановяване и устойчивост, или защото искаме битка с корупцията и този модел на антикорупционната комисия може да е успешен или много прилича на предишния? Истината е, че почти всички имат много грехове по отношение на въпросната антикорупционна комисия. Какво ли не и се случи през годините? Какво ли не и се случи, тя винаги е била овладявана от тези, които са на власт. И е била използвана в по-голяма част от случаите като бухалка. Как да се предотврати това сега? Ами като няма антикорупционна комисия в този вид с разследващи функции. Трябва да има такава, да се дава информация от съответните лица на публични длъжности, но си има достатъчно служби, достатъчно инструментариум в съдебната система, с който се бори корупцията. Само че тя трябва да работи, за да се случи това. Няма нужда от подобен специален орган. Той до сега никога не е работил. Той винаги е бил използван много по шилка, използва се от тези, които могат да го овладеят като бухалка. И всъщност какъв е резултат след над 20 години, в които ние имаме антикорупционен орган с най-различно име? Какъв е? Имаме ли осъден министър, осъден депутат за корупция, който да лежи в Народното събрание, в затвора? Няма такива. Между другото, Румъния, която в момента е в много тежко икономическо състояние, наистина, ние много често го даваме като пример, но тя си вкара 2 правителства в затвора, 2 премиери, стотици висши чиновници. В България такова нещо няма. Тоест, този орган до момента не е работил. Аз съм песимист, че той тепърва ще тръгне и ще заработи. Просто защото тези, които има някаква омерта, тези, които са крали, са били в тежки корупционни практики. След това от тези, които идват след тях, по никакъв начин не се стига до реално възмездие. И хората се разочароват, мине няколко години, позабравят и пак гласуват за някой месия. А всъщност ние трябва да погледнем на това по друг начин. Трябва да си реформираме институциите и без значение кой е на власт, работещите институции, тогава, когато има корумпиран политик, когато има корумпиран депутат, министър или нещо различно, да бъде просто вкаран в затвора. Знаете ли обаче, един процес в съдебната система най-накрая заработи при това на сравнително висока скорост. Прогресивна България каже нещо, Сарафов подаде оставка като изпълняващ функциите главен прокурор. Прогресивна България каже още нещо, Сарафов подаде оставка като шеф на следствието и като заместник главен прокурор. Какво стана с Сарафов и само от някакви такива публични изявления или някой написал нещо във Фейсбук или нещо друго се крие зад тези действия на Сарафов? Ами, сега в рамките на шегата трябва да ви кажа, че Сарафов подаде оставка 1 час след като ние двамата с Божидар Божанов го призовахме от офиса на Да, България в видео на живо да подаде оставка. И до тук са шегите. Тези неща се случват тогава, когато хората, които
са част от дълбоката държава. Управляват определени процеси, виждат, че не могат да се разберат с новите хора, които идват. Част от тях сега са се снишили, полегнали си, подали са лапичка и са казали, искаш ли да си другаруваме, да продължим заедно. Тук знаеш какви схеми сме направили, дали в здравеопазването, дали в пътностроителния сектор, дали в МОСВ. И те казват, ние сме готови, давай. И когато не се подаде тази ръчичка, се вижда, че по-скоро трябва да се дава заден. Тук има един много добър пример. Господин Чолаков, бившият шеф на Върховния административен съд, в момента е най-тихото същество на тази планета. Това е човека, който по времето на когато Пеевски определяше всичко, той правеше назначенията в цялата съдебна система. Почти цялата съдебна система. Този човек в момента, вие да го търсите, не може да го откриете къде се намира. Никой не може да го открие. Вече не прави назначения, свил се, не говори. Това не е добре, защото не трябва, това са принципите, в които работи тази страна. Трябва в съдебната система да има хора, които просто си вършат работата. Така трябва да бъде навсякъде. Но нещата, за съжаление, не се случват по този начин. Между другото, малко е страни, но една от истинските промени, които може да се случи. Ние вкарахме един законопроект, който винаги сме го искали. 100% машинно гласуване, плюс махане на ограниченията за секциите в чужбина. Тази гавра, която е с българите в Великобритания, например, тя да приключи. Нека да видим сега това да бъде един тест за управляващите. Дали те ще бъдат съгласни с това. Идват президентски избори. Най-хубавото, което ние можем да направим по отношение на честния вод, 100% машинно гласуване и махане на ограниченията за секциите в чужбина. Ето нещо, което и Прогресивна България в кампанията го поставиха като акцент. Ние винаги сме го поставили като акцент. Помните хартийната коалиция, която ние бяхме в тази ситуация, хартийната коалиция, която се събра и премахна 100% машинното гласуване. Ето, дайте сега да видим, че намеренията са истински и това да се случи. Вие повдигате темата за президентските изборите. Първо в следващите месеци ще говорим много, но изглежда ли логична кандидатурата на Андрей Гюров потенциално за президент, издигнат от демократичната общност? За това намекна и Иван Костов в интервю за БНТ в последните дни. Моето усещане е, че Андрей Гюров е харесван от хора, които са доста извън демократичната общност, да ви кажа. Ясно е, че демократичната общност го харесва, защото Андрей Гюров, не само той, и Дечев, и главният секретар Кандев, и част от министрите справиха наистина много добре. Това е, може би, най-доброто правителство от много дълго време. За първи път много хора казаха, не ме е срам от министрите, от премиера, стои добре, говори добре, взима адекватни решения, държи се като държавник. Това е точно така. Това, което ние наблюдаваме, е, че Гюров се харесва на много хора, много извън демократичната общност, и тук въобще темата не е за демократичната общност. Нашата работа като партии, представляващи или имащи претенцията да представляват тази общност, е да направим добра организация на изборите. Чисто така механично, местните организации да увеличим мобилизацията и така нататък. Тук въпросът не е ли такъв? Ако се яви Андрей Гюров, може ли да спечели президентските избори? Аз мисля, че той може да спечели президентските избори. Точно защото е харесван от хора, които са много извън демократичната общност. Дори ако се изправи срещу Илияна Йотова? Не искам да влизам в това, и това все пак е решение на самия Гюров, дали той ще се кандидатира, дали в каква посока ще поеме, но реалности са такива. Той беше добър пример. България може да бъде горда, че имаше такъв служебен премиер и такова служебно правителство. Държа се като изключително така държавнически, изключително адекватно, с много правилни стъпки, за първи път истински честни избори, и то в условия на лошо законодателство. С помощта на вътрешния министър и на главния секретар. От тук нататък вече Гюров трябва да си вземе решенията и да реши дали той може да бъде кандидат. Аз съм убеден, че ако той реши да бъде кандидат, резултата му ще бъде, и шансовете са много големи, точно защото симпатиите към него са много отвъд демократичната общност. Отново казвам, тепърва ще говорим по темата президентски избори в следващите месеци. Насочваме се към няколко финални въпроса.
Един е особено важен. Вижте тази седмица колко динамична беше темата за промените в правилника на парламента, изместена за финала на разговора, при условие, че в друго развитие на седмицата можеше да бъде абсолютен акцент. Кое е най-смущаващото в промените? И най-смущаващите неща, мисля, че в рамките на дебатите бяха поизчистени. Имаше опити да бъдат премахнати така наречения член 139, едва ли вашите слушатели и зрители знаят за какво става дума, това е възможността депутатите да отправят въпроси към институции. Нещо много важно. Защото тогава в тези моменти лъсват неща, които не всеки иска да види, да чуе. Например, ние от Да, България имахме една инициатива преди няколко месеца по въпросния член. Направихме карта на бонусите в държавната администрация. И не само. И излязоха едни огромни милиони, които се раздават на калпак и хората и българското общество разбраха, че по високите нива на най-различни чиновници взимат баснословни заплати повече от президента на републиката, повече от премиера, повече от министри, от депутати, което най-малкото не е правилно. И имаше опит с някакви сравнително разумни аргументи от Прогресивна България тази възможност депутатите да питат и да извършват подобен контрол да не съществува. В рамките на дебатите в Народното събрание обаче и те проявиха, разбраха, че това би било грешка. И в крайна сметка по-скоро мисля, че щетите от приемането на правилника за работа на Народното събрание бяха минимизирани и сме по-скоро доволни. На финала, основните рискове пред управлението в момента. Докато говорим и за приоритетите, как изглеждат рисковете? Във външно-политически план България да започне да гледа в грешната посока. Огромен риск е това. И тук трябва да кажа това, което и в предизборната кампания, ние сме тези, които можем да бъдем гаранта. България ще гледа към Европа и България ще гледа на Запад. Във вътрешно-политически план неразумната фискална политика. Първите заявки бяха добри за реформи по отношение на бюджета, реформи по отношение на администрацията, корупционните практики. Виждаме сега леко отдръпване. Нашата работа като опозиция, много остро да поставим, да дадем предложение. Не просто да обикаляме, да крякаме около управляващите, но да им кажем къде според нас грешат и да дадем адекватни предложения и да ги отстояваме, за да може България тази година да е с 3% дефицит, следващата да е с 2,5% и до четвъртата година България да постигне балансиран бюджет. Ние сме убедени, че това нещо е възможно и така ще се сложи край на лошата фискална политика, която беше свързана с кръговите на влияние около ГЕРБ и ДПС. Ивайло Мирчев, съпредседател на Да, България, част от Демократична България, ексклузивен гост в седмицата на Дарик. Благодарам се за това. Благодаря ви.